Госпожо Министър, вземам процедура по лично обяснение, защото аз няма да коментирам обърканото изказване на господин Георгиев с неговите интерпретации и откровени неистини, но няма как да пропусна момента, в който беше споменато моето име в качеството ми на министър на труда и социалната политика, с което той искаше да обясни, че аз съм бил против вдигането на минималната работна заплата и това било записано някъде. Господин министър, Георгиев, ми дай Боже, само че пази Боже за България, ама това е друг въпрос. Господин Георгиев, ако намерите някъде мое изказване, в което аз съм се противопоставил против увеличаването на минималната работна заплата, моля да го направите публично на всички народни представители, и не само на народни представители, а на българската общественост. Винаги съм бил за увеличаване на минималната работна заплата. Ние я вдигнахме от 610 лева на 710 лева. Ние подготвихме дебата и подготвихме механизма за автоматично увеличаване на минималната работна заплата, който само времето ни попречи да приемем. Ние сега сме внесли законопроект за увеличаване на минималната работна заплата, който за да не би Възраждане така да си го присвои към тях, защото чух, че много са борите за минималната работна заплата, ще помоля колегите от парламентарната група още следващата сряда, когато е първия ден на месеца, има предложение на групите, да го внесем като предложение на БСП за България, за да не си помисли, че някой, че Възраждане много се грижи за български граждани и вдига и предлага минималната работна заплата да се дигне. Защото като гледам от вашето изказване, където споменахте минимум 200-300 пъти минимална работна заплата, разбрах, че само Възраждане се бори за нея, пък не бях чувал така. Ще видим дали ще бъде подкрепена минималната работна заплата. И господин Георгиев, като лично обяснение, последното, което казваме, избягвайте да правите политика с времето, по този начин. Да, приключвам по този начин. Не правя добро впечатление. Благодаря ви.